И здравейте всички, аз съм Sipsi28Z и днес ще продължим с поредичката Minecraft Survival. И така, нека да започваме без да губим време. Само да оголемим екранчета. Където ни лагна. Окей. Не съм играл изобщо откакто записах клипа. Така че нека да продължаваме направо. За този епизод съм се намислил поне да направим full set от Iron. Се опитаме да намерим някаква, аз не знам, миничка, където да изкарваме много Iron. Затова направо почвам да си правя така кирки. Ще да си направя още две кирки. Миналия епизод не можахме да намерим Iron, но няма значение, този път ще успеем със сигурност. Още си последна кирка. Окей. Имаме си пръчки за всеки случай. Нека само да си подредим малко инвентарите. 3, 4, 5, 6. Той няма да ни трябва. Ще си направим един чест, за да не изгубим колко скелет ни убие. Както в епизода, не си спомням, пак беше фейлзипси нещо, не си спомням вече само. Така че направя просто и така, да може да се отваря. И ще сложим излишните неща, кола не ми трябва, ще взема и тези смеса. Блокчета ще ни трябва, за това вземам. И да, така мисля, че ще е опа, без да ска ги върнах. Ще взема тези, ще взема тези да оставя. И да, ще си оставя лъка, защото не ми трябва. Мисля, че е добре. Така, сега ще намерим някаква пещера. И да, ще си тогава. Така, вече намерихме мина. Не съм разглеждал. Оп, намерихме си айронче. Ще сложа търчове само да не се спамват зомбита. Това тук е краят. Ще сложа също. Като гледаме доста големичка. Имаме още айрон малко. Тук имаме също. Тъй. Добре, аз ви предлагам първо да го съберем. И да. Ще видим след като го съберем. Така, хора. Изкопах всичкия айрон. И мисля, че това е достатъчно. Печката си го сложих. 62 мисля, че е напълно достатъчно. Между другото съм малко изненадан, защото намерих и 2 емералда. Те изглеждат доста рядко. Затова и сега ще ви ги покажа, само да си направи айрона и отиваме да ги изкопаем заедно. Ще си след секунда. Ето е и емералда. Даде ми един левел. Сега ще видите. Видях и втория, ама той не е тук. Сега ще видите къде е той и аз, ако го намеря всъщност. Защото не си помня тук много добре нещата. На тук беше. Ето. 2. Йеее! Окей, ето. Имам 3 емералда. 4 емералда? What? Нали емералдите се намират трудно? Сега, ако ни намерим диамантите, направо ще е супер. Ще имаме диамантени мечлета.
Ай, моля ви се, диамантите някъде. Тук няма. О, защо няма диаманти? Redstone. Имам 4 емералда, what the? Хора, нали емералдите се намираха трудно? Как намерих толкова много за толкова малко време? Няма диаманти никъде, бе. Айрон. Йок диаманти. Йок. Какво така? Дайте само още малко да се огледам. Да не пропускам нещо. Така. Между другото видях и 5 злато съм пропуснал. Без и нещо как да го взема с някакви. Вечера не ми трябва, имам достатъчно. Обаче, как не ти вярвам? 4 емералда за 3 минутки. Значи 3 минутки, 1 минута. Тя мина се оказа доста благородна, така да се каже. Опа, така да не искаме да падаме в лавата все още. Така. Ще го оберем за всеки случай, да нямам случайни диаманти. Така, по-леко. Окей, след 70 секунди да отида в къщичката. И така, хора, вече сме тук. Айрон си е направил. Имам вече 40 айрон. Тук можем да сложим още малко айрон. Както ви казах, не съм искал, не съм си направил армор. Намерихме диаманти, исках да намеря диаманти, намерих. Така че... Окей, ето го сета. Ще е добре да намерим диаманти, но може би някой друг епизод ще е. Сега искам да си направя меч за зомбитата. Тоест, повече не ми трябва, смисъл, няма смисъл повече да хабя. Имам вече 200 лири. Гравел съм копал малко. Ще го изкопа, ако ми се падне в флинт, ще си направя една запалка и нощ. Нека да. Ете, аз нали имах. Какво бе? Какво правим? Дървата го оставих тук. Мисля, че не е дървата в мене. Съжалявам, че този епизод е малко по-кратичък, просто няма какво да си прави толкова. Къде да си оставим леглото? Нека да го оставим тук. Тук ще ми е леглото. Нека да заспим. Хитлеко Distorted Achievement. Окей. Готино, не мога да излезем. Трябва да помисля малко за това. Тъй, че направим. Окей. Ще видим сега дали може да ми се падне гравел такова. Флинт. Или как се каже, не ясно. Забрах. Вече се включихме късметли хора. Но ако извадим, няма. Имаме още малко шанс. Опа. Малко шанс имаме. Окей. Те между другото може да си фагнете, ако не знаете. Така. Няма смисъл повече.
Ще направим една стрела. Какво да си направим? Стрела или запалка? Ще е по-добре за запалка да си направим. Окей. Май така се правише. Да. Шко е яка. Това не ми трябва така. Окей. 4 мегавата супер, мисля, че е много добре. Така, имаме още. Айде да запалим нещо. Ще запалим така. Така. Ако намеря сега още малко. Нека да си направим една лопата. За да купим повече по-лесно гравела, защото е едно от две. За секунда ще го направим. Така. Окей, вече имаме и лопата. Лопатния си имаме. Оп, не влизай там. Излезе. Нека да намерим още малко гравел. Или пък няма да намерим. Или пък ще намерим. Или пък няма. О, сега какво да ви кажа просто. Ей го. Вортокс, идеално. Ще си направим цяла едни стили и това ще е за този епизод. Давай, още ми дай време. Имам само 5 също. Трябва да ме поне 6. Още едно медали, супер. На здраве. И така, продължаваме да телефона ми звънна. Трябва ще да вдигна нещо как. Малко да съберем и да си направим странички сега. Не знам защо, обаче малко ми забива. О, дропна още едно, ще се идеално. Нека сега да направим... къде беше? Да, така. Нека сега да направим малко стрелички. Ето я къщичката. И така, така съм. Трябва сега да направим пръчки. И да си спомня как се правиха стрели, защото... Мисля, че май беше с... едно перце. Опа, тук сега. Слагаме така пръчката, перото и флинта. Или пък не. И как сега? Мисля, че трябва е така да е. Може да не е по диагонал. Добре, ще съм тук след като видя. И така вече разбрах как се прави, просто трябва да е така. И нека да направим максималния брой. Имаме 24 стрели, плюс още няколко в честа. Нека да видим колко има тук. Има 26 стрели, мисля, че е доста добре. Трябва да си фикнем лъка с, не знам и аз, някой друг лък. Обаче не знам дали ще намеря. И да, това е, мисля, че за този епизод. Нещо да кажа, не знам. Всичко си имам. Вече си направихме сет. Нека да мейкнем една килчета от Iron. Iron се пече, беше изпечен всъщност. Така. Айде, вече имаме една клипка. И това е за този епизод. Надявам се клипчета да ви е харесало и ще си следващия път. Пиза!